Давай! Как е, Ваньо? Няма чакай, давай. Как е, викам? Дай обърни го този гъс към мене! А, не! Как е? Добре. Не е чак толкова страшно, нали? Втория път с главата назад. Да, ще подам ръка. Като ще ти се правиш това. Ванче, аз пак ще се пусна. Аз сега исках да пусна това. Аз ти гарантирам, ще се изкефиш повече. И да, как се дръж.